до, скъпи приятели. Времето днеска е малко лошо, но искам да ви представя за втори път една от най-любимите ми машини от 1964 година. Мотопеда Пирипори Жулиета FT4, който е сигурно един в България. Един брой само, не съм виждал някой друг да има такъв. И малко да се върнем за историята на Жулиета и свързването и на Жулиета с Алфа Ромео Жулиета малко по-късно през 60-те години. Тази компания е основана от братята Пирипори през 1957 година в едно селце в Италия и произвеждат предимно такива мотокари, мотопеди, велосипеди и малки мотоциклети. По-късно през 60-те години компанията се обединява с Алфа Ромео и излезе така известен легендарен модел Алфа Ромео Жулиета, с което компанията става известна и в Америка, и в голяма част на Западна Европа и света. Производството на фирмата приключва през 2000-та година, края на 90-те, 2000-та година, когато, знаете вече, новите технологии, които излизат в света с електроника, вече пластмасата, като се налага и другите нови неща, постепенно отхвърлят стотици компании в света и остават най-големите компании в този бранш на мотоциклетния, мотопедия и автомобилния бранш. Нещо много интересно искам да ви покажа. Аз съм в предното видео тук. Ето виждате тук как е направена самата спирачка. Значи, тук си, нали, може да се сложи крака и когато карате, ето, и това е задната спирачка. Виждате как точно спира. Тук е крака и леко с пръстите, за да може да спрете. Това е за първи път виждам толкова гениално изпълнение. И тук също да ви покажа стикера, който е от тези години. Стикера Чикломотор Скутер Жулиета, ето оригиналния стикер. Както и другото, което е интересно, документа, който е оригиналния за онези години. Ето, сертификата по чикломоторе, какво представлява, ето тук вътре, оригиналния документ, ето виждате Виченца, къде е каран, рами, така, колко коня и така нататък, това представлява книжката. Поредицата с Балканите, които направих, беше наистина много интересна за много от вас, много. Все пак, нашето хобби е да споделяме това, което знаем и това, което обичаме. Въпреки, че времената са трудни, това не трябва да ни спира да продължаваме напред и да се занимаваме с това, което ни харесва. Мотопедът е със стандартен карбуратор Делорто, като на повечето италиански мотори. Това тук е филтърчето, виждате, и е с горни 3 скорости. Ето, виждате тук обикновените 50 кубика и така нататък. Друго, което може да кажем, е, че един истински мотопед в оригинално състояние, без стопа, който не е оригинален. И самата боя, виждате как се образува патината, всичко. Ето тук се вижда, ето виждате как вече времето се оказва влияние и тук примерно, и тук отзад. Това е някакъв златист цвят, предполагам. Всичко друго ме оригинално, без, както казах, стопа. И така, скъпи приятели, желая ви приятен ден, бъдете живи и здрави, времето напира да вали, тъй като гледам. Така че, приятен ден и до скоро, поздрави от Мотовес.